Сидоров, вашият коментар за това, което чухме преди малко от президента? Преди всичко искам да отбележа това, да кажа това, че Цачева, председателката на парламента, използва селската хитрост да даде 30 минути почивка след изказването на Росен Плевнелиев. С което отряза възможността веднага след неговото свръхклиширано и популистко изказване 30-минутно да отнеме възможността на парламентарните групи да си кажат коментара и да си направят изявленията. Това беше изключително тъпо и селско изпълнение от страна на Цачева, ще го кажа и в очите също така. Словото на Росен Плевнелиев беше върха на популизма и на безсмислието, защото той е изключителен талант. Този човек е изключителен талант да не казва нищо с много думи. 30-минутно слово, което според мен има... Просто ние бяхме мазохисти, че стояхме в залата да го изслушаме, но аз смятах, че все пак Цачева ще даде възможност за изказване. Сега тя обяви почивка и ще трябва да се изкаже след почивката, при което канал 1 ще бъде изключен. Няма да се предават изказванията на групите вече. По този начин се прави цензура върху парламентарния живот и това не е за първи път и Цачева не го прави за първи път. Колкото до Плевнелиев, това е един безпомощен човек, смешен. Просто депутатите от ГЕРБ, от което той е излъчен, чието редици е президент, не го слушаха и мърмореха помежду си. Този човек е тотален популист, той говори безсмислици, той не каза нищо съществено и в същото време иска словото му да звучи добре, приятно за ухото. Само, че няма такова положение, няма такъв филм, без да кажеш реално точно какво трябва да се направи, от което той бяга, да искаш да останеш като президента, който така отговаря на искания. Не, той не отговаря на исканията на хората, защото веднага отхвърли тия предложения, които Атака и протестиращите в момента искаме заедно. Това са предложението за рязко увеличаване на доходите, той го зачеркна, отхвърли, каза, че с магическа пръчка не може да го направи. Да си продаде имотите. Само в Гърция имота му, ако си го продаде, ще поддържа една година една средно голяма болница в България, бюджета ще бъде поддържан само от имението му в Халкидики. Ние сме го заснимали, имаме го, то е огромно, не знам колко милиона струва. Този популизъм и този цинизъм на Плевнелиев е просто той е достоен не само за освиркване, а за линч от страна на хората. Защото да излезе един мултимилионер като него и да говори, че няма магическа пръчка, с която да се ликвидира бедността, е тотален цинизъм.